Вашата фирма. Нямам фирма аз. И никога не съм имал. Полицията е фирма. МВР-то е фирма. Вие сте служители на фирма в момента. Това го казвате ви, аз не го знам. Как не го казвам? Дайте документа да видите закона за Министерството на вътрешните работи. Дайте. Юридическо лице. Юридическо лице е фирма. Даже не стига, че не е българска. Ми е регистрирана, ми е американска. Това е Министерство на отбраната юридическо лице. Именно. Вие сте окупатори на българската земя. Вие. Аз съм роден в тази длъжност, като длъжностно лице. Къде сте роден? Ето, вие сте така, българска земя. Като изпълняваш вашата длъжност. Вие... Защото имам нужда да получавам заплата и да си храна семейство. А вие на кого сте се клели? Ако сте се клели, на кого сте се клели? На българския народ да служите или на американската конституция, на американското законодателство? Как да не? Вижте, Аз не съм американец, аз съм българ. Как ще е регистрирана там? Ето и документът там при вас. Къде е регистрирана? Ето това е. Ето това е най-добре. Има фирма, че най-доброто е. После се вики, че кажем ето ти взела. Длъжност на колеса. Грешно предлагане, което нищо. Ето фото ли? Това е добре, като се спира малко с това. Нали, ясно, шапка. Да. Аз съм управлявах този този. Аз съм шофьор. Добре, шофьор. Господин, свидетелство за управление. Не искам да ме обиждате да бих ходил. Ема после ще ме запишете, че ви говоря по-малко и ще кажете, че не, напротив, както трябва. Това е моето желание. Върнал съм го. Да, брат. Върнал 2013 година. Чуждестранно няма. Няма. Документи са върнали. Единствено, така наречената лична карта, корпоративен документ, не съм я върнал, и не я върнал, защото не сте. Аз моята програма е единствено заплахата да ме организация. Това няма такава. Това си направи такава морската лице. Да, това е това. Тогава, как да наричам полицията народен закон? Как да наричам? След като всичко е това, какво е Престъпна организация, организирана на Европа. Как се формулировка това не говорим с Португалия. Не и те. Ако те накарат тебе, ти казваш, аз съм последен и опачката ви, всичките и обясняваме ясно, точно. Да. Сега да се направим как ще ви идентифицират нещата, ще дойде как ще ви идентифицират. Не могат. Сега тук има и ти виждаш както обаче трябва да не се отдава. Така си го взема. Тук има някакъв факт, че ви повед начало, какво правим? Абсолютно. Ще стане интересно. Колко хора се занимават с колко служители, държавни служители са да бива работа на народно, но коя държава? Коя държава? Други престъпления, да. Защото носим там искат за всеки един трябва да ни арестуват, да искат да ни арестуват. Има всеки един такъв силов орган, който да може да ни силов. Жива сила.
На тебе тя още ли си на диета? Това означава, че днес като карам с тия канала, през половин час ще е така. Ще се занимаваш, да. И аз какво да правя после? Другото време къде ми отива? Това е чудесна реклама. Значи, най-ефективната реклама възможно. Ти нали разбираш, че кое не забърно действие? нищо не чакаш. Те ще направят протокол хората. Нека да ще направят протокол. Собственик, сега ви обяснявам. Ти водач. Да, като водач, шофьор. Защото дали си собственик, не знам още такова. Така. Протокол за извършена проверка на лични вещи, превозно средство, изброени са. Превозно средство, кораби, самолети, контейнери, вещи и така нататък. Добре. За това отводини автомобила. Заповядай. О, шапката. Измръсна ми главата. Шовка, върица, Резервна гума. Иска. Въпросът е, че на какво основание? Няма право. договор с фирми и така нататък, трябва физически лица или юридически лица много правно. Значи, когато работите, си давате личната карта. Тогава ви проверят. Затова спрях да работя за корпорации, защото ми омръзна да става шизофрения, аз да се представям за юридическа фикция и всички да престичи там. Да, Саши, да, ние лична карта, но малко нужда, защото ако нямаме, това ще заплаха преди малко вече. Който няма, колата и там се ключи, нали, в районото. Което за мен е заплаха от насилие. Нали? Затова съм извадил на физическото лице. Да, това малко е да те отвлекат, нали, да затворят, няма насилие в тази работа. Да. Добре, съдете ме, няма проблем. За 14 години всички правят след като записва се всичко. Видеопротокол. Има. Две шестици. Тези. По принцип, лицата са въоръжените лица в момента. В автомобила. Ние нямаме какво правим, ние нямаме оръжие и трябва да се подчиняваме. Извършваме, искаме да установим просто нали собствените, нали вашния бил, вие сте върнали номерата, други ги е върнал. Аз съм дали документ, да, той лично с 6 протокола, с 6 видеокамери. Ние видяхте документи. Той ми даде документи с така наречената система. Обадете се, проверете ги. Както вие обичате да се използват термини система, лице. Ема то се е система. Система, всичко е система. Система на образованието. Така са наречени. Ние чисто човешки си подхождаме, говорим за чисто човешки. Чакай да видим. Полицаи, които не говорят чисто човешки. Само лежете на прокуратурата на съд. Не знае на кой чисто отражение. Е решил да кара след като трябва, защото не е лице, може да
Значи, ако сутринта спряха един водач, който казано се е изпълнил в 8 часа сутринта. Ако този водач не се беше представил и не го бях изпълнил, можеше ли да спряха един водач? Пак гледаме полицейските коли. Дръж, който записва. Не знам ръката си. Няма пред кой държава. Аз се повярвам. Ваше право може да дам. Не. Пред съда може да си напишете възражение в 7-дневен срок. Корпоративен съд. Съда е фирма. Интереси не защитава. Вие сте с жилетка и можете да стоите там, ама ние не сме. Това ще сме тук. Това е за нашето здраве. Даже се спря автомобила така малко сред, за да ни пази. Разбрали гражданино, това е за нашето здраве, гражданино. Така ли? Виги той е да си Кари фраза. отрепи го. Шигаджия. Проект вика граждан. Господин Физически. Тази знamo, тази гадост трябва да спре, защото целият свят върви на някакво бързо на унищожение заради цялата тази свинщина, в която участвате и вие. Знаете или не знаете? Ние участват, не знаете, но това Значи, означава, че горите такива, имате такива, язовирите ги източат в момента. Унищожите да можаха индустрия, само когато земеделието, скоро не по-да така. И всичко това е защото няма народни органи. Никой от нас няма къде да отиде. Ние може да късваме, ние няма къде Къде отиде листата, дето го дам? Тогава идва народен орган, ние няма да Какво за нас, такова и за нас? Защото редовия полицай не им дреме на уния град. Как е? Вашите данни са тук, техни собственост, още не са ми задали резултатите. Ако излезете по талон, вие собственик, нали, по такова, ще ги Не, пишем. по талон няма как да излезе. Това са му защото данните на физическото лице. Това са данни първо. Едно, че са И данни неговите не са на жена. Друго, че на жена ми на корпоративното име е бил регистриран този автомобил и след това е подарен на мен и чрез по този начин аз отивам и обвинявам КАТ София, когато съм си влезал в ролята на собственик на този автомобил, че този автомобил и другия, който е упоменат там в волеизявлението, уведомлението, ще започнат движение по народните пътища след изтичане на 7-дневния срок за известяване. Да. Така, добре, както и да е. Тук при проверката установих един брой пръскачка за овошки, нали така? Да, точно. Необходимото оборудване като инструменти и резервна гума. Да. Нещо да не е така? Няма. Така. Някакви възражения ще пишете ли? По принцип... Имаха два документа, които ги нямаше. Не. Ако започна да възразявам нещо, това означава, че сключвам договор. Че се признаеш за физическото лице. Каквото ти доколкото знаем, не си. Добре, ще го разписвате ли? Няма как да го разпиша, защото тук сте писали Красимир Симеон Димитров, а по лична карта е Димитров, Красимир Симеон с печатни букви черни. А тук това е невярно. Добре, значи не желате. Не, невярно е. Вие го скланяте към престъпление, подписване на документи с невярно съдържание, това е склоняване към престъпление. Правилно, той ще го подпише.
Ако го напишете правилно с черни букви и такова, ще Значи не си нося черен химикал, съжалявам. черни знамена, че ваши ви фамилия, име, презиме, както е по лична карта. А и трябва да си носите за какво да направи. Аз какво съм виновен? Личната карта така ли? Така. А когато се пише правна структура, тя се върхва престъпление. И аз искам да участвам в това престъпление. Ама поне... Не, само ние в тях не сме. Стига пъти с тия корпоративни лични карти. Аз знам, че искаш да ми обясниш нещо, но те не могат да го сванят. А тези аудио-видео протоколи, базите, тези аудио-видео протоколи на това се е за тях. Тези аудио-видео протоколи, които правим ние, те са за народа. Да вижда народа за какво стана въпрос. Йора, може да назове? Йора, да. Имайте! Имате право да го кажете, ако желаете, можете да кажете. Примерно, аз давам Лиценз! Първо дайте на... Лиценз за апарат! И то за наркотици. Дали работи апарат първо? Нека да проверяваме. Разбира се. След това всички вие. Лиценз иска ли за този апарат? Лиценз има? Нека. Кой след това ще го покаже? Има лиценз. След това искаме да го покажем. Защото за този наркотиците се взима ДНК. Да, за раждане съм си взел. Аз доколкото знам, не съм запознат. Понеже никой го няма този документ, който ви го изискахме, и след като го няма, се разглеса. Значи, пробва ли сте първо и питам? Значи, на кувата се една балона, ще ви кажа. Тофес. Там ще се вземете. Каквото си еде. Каквото си е. 1 милион пъти се пробва. Няма никой да дава. Я да видя това за наркотиците, че ми интересно. Сега това трябва да изиска първо те да видят да се увери, че работи на корпоративните. Той Димитров. Той трябва да направи тези сега. По принцип, така, когато се взимат тези за наркотици, искаш да видиш дали работи. А за да работи, трябва да се изтества от всички. И след като се изтества и покаже, че работи, тогава вече, защото може да има да е нередовен този тест. Ако ги е страх, че аз няма да дам, аз давам първи. Не, ето ние те след това всички. Не е така. Обратното е първо те и ти си последен на опашка. Мене, Примерно, когато ме ако- арестуваха 6 полицейски автомобил, аз така постъпих. Казвам, аз съм последен на опашка. След като ми казват, отказват, аз казвам, не отказвам. Първо, хората, които ми щупиха, те ми щупиха прозореца, и ми срезаха флана, след което ме арестуваха, освободиха ме, но сега в момента се водят дела и обезщетението е много солено. Защото бях кандидат-депутат, продължавам да съм с имунитет като кандидат-депутат за народен представител и точно заради това нещо, там ще запитам. Да, разбрах. Та информация вече не мога.
Какво излезе? Нали ви показах? Всичко е нормално. За пред камерата. Не, бе, аз ви показах, мисля, че. Всичко е 000. Така как е номер. Малко по-малко. Изобщо такова, като откаже това, което вие изискате, какво е съответно какво. Отворете се закона, вижте какво следва. За него няма глоба. Той не е физическото лице, ти не разбра ли? Да, той всъщност не е карал колата физическото лице, а да е способен мъж. Ако напишете, че е карал физическо лице колата, това е, няма как да вярвам, защото това е юридическа фикция, това е измислено такова. Много добре разбира. Не го разбира. Стига се. Когато прошефа изказването, тогава ще работи нещо. Това законодателство не е направено за нас. Това е направено за гражданите. Не сме го мислили нито вие, нито аз. Да, а това дали сме граждани физически лица или не сме, това всеки сам го определя. Няма виждате всички други граждани, хората с регистрационно определение. Тяхна воля, както казахте, самият тяхна воля. Те даже нямат воля, защото са граждани. Те изпълняват своите задължения. Задължения. Граждани има задължения, той воля няма. Да. Защото това е такъв, това е абсолютно нередовно. Сега ще виж, че ще покаже на половината, ще покаже, че има тези. Айде. Да, защото той не показва вяра. Така. Казвам за пред камера. Аз съм. Достатъчно имате ли за всички полицаи? Да, 15. Защото аз давам, те си искам те да дадат. Тия не могат да изискат. И може? Как да не може? От По мен закон може. Да види дали работи апарата. Как ще видим? Колегата ви питаше за теста ли? Да, той не отказва. Аз не отказвам. Напротив, първо иска да тества дали работи, не отказва. Добре ли отказваш, голема работа? Не отказва. Тестваме всичките дали работи, ако работи, той хуйва. Да обясна нещо. Аз давам. Аз не нося достатъчно тестове, за да бъдат изтествани. Сега са няма си от цяло нос. Не беше стима бе човек, как Плюс няма това да един стига? тест е много пари. Не, държавата го плаща, вие не го плащате. Държавата ние го плащаме. Аз, той. Така, слушай. Да. И още. Вие не сте хората, които ще да изискате, аз да си направя. Може, как да не сме? Ние сме хората. Ние сме българския народ и ние изискваме да видим дали работи апарат. Ние пак казваме, не отказваме. Той не отказва. Да видим дали работи. Краси каза, ще правиш и тест или няма да правиш? Добре. Никой не иска да теста, никой те отказва. Те като отказват пред камерата, бе. Това означава, че има нещо наредно. Чакай, ние как да разберем дали работи този апарат? Къде са? Те няма. Не правиш, те си готово, айде приключваме. Да. Ако те минат, ти минаваш последни. Ние сме къс снимаме. Това е така. Те няма достатъчно тестове. Ще се обадят на ни колеги, ние ги плащаме. Аз ги плащам. Те не искат. Значи сега ще разбереш, ще разберете, че тестовете не работят. И ще когато разберете, ще направи проба. Ще правите ли проба или няма да правите? Други въпроси не задавам. Аз за това, че имам чест, съвест и достоинство, ще направя. Добре. Но искам и вие да носите отговорност за тези неща. Ще направите ли тест? Те отказват. Ще направите си, няма проблем. Добре? Ами ето. Когато трябва и където трябва. Да, правим ли тест? Давай ти където Ще трябва. направите ли тест? Разбира се. Да, последен опаш. Краси се бавно, или прави, или не прави. Не, ще прави, след като си естествен. Аре, няма си цяло. Вие сега колко ще покажат на половината, ще имаме. Слушай сега, Обаче, ако нямаме, за не може да протокола. се веде дело за набеждаване. Защото аз ще направя веднага тест. Той тест не работи. Аз веднага правя тест. Всички колеги, Двама се уверяваме. Ами вие го набеждавате. Откъде на къде? Презумпция за невиновност. Откъде на къде? Той нарушение направи и ще да го карате да прави тест. Значи за вас е набеждаване, пък за нас не е. Казах, че всички ще ни излезат.
български водачи са тествали в това район. Сега ще си обмисли, че ще покажа. Сега на него Сега ли преди да си ходя, бе? Ако той е неверен, той на мен може да покаже. да изтествате, да видят дали правилно. Се срубайте, обедете си на това, да се факта. Това се случи това. Господине, казахме ви, ние няма да се изтестваме тук заради вас. Защо? Па ние заради вас трябва да се тестваме, те заради вас няма да се тестват. Ние не искаме да бъдем честни. Честни. Аз искам да тествам, ако тествате и вие. Добре, те не искат, значи ти не искаш, приключвам. Айде. Действате ли си го време? Аз като го тествам, вие след това не можете да тествате. Значи първо те. Имат поне два. Един там. Искаме ще има, ако искаме ще го карат. Няма да Се мама, те. Това има преди. Аз ще се тествам. Не ми е проблем. Сега се изтествам. Добре, айде да. Двамата се тестват. Двамата се тестват. Тогава съм съгласен. Аз снимате след вас. Снимай. След мен. Чакай снимам и аз ще ги Не, ти си последна опашка. Аз съм последен. Аз също казах, полицайите отказаха да тестват преди при моето задържане. Те отказаха. Всичките, абсолютно всичките отказаха. Да? И след като отказат, аз го имам, даже може да си го гледате. Има го. 6 пъти ви попитахте. Давате ли тест? Да, и колегите той ви 6 пишат пъти ми отказ. каза да. Да, когато се тестваме, поне един от вас да се тества. Добре, колегата се тести след това. Така А ли? може ли ти да си избереш? След това. Айде, стига пъти. Ой, противажа, че стига. Вие се тествате. Стига. Може да помня. Да, бе си изтествам. Ще го измамат. Ще го измамат. Няма да се тестват, слушай какво ти казвам. Ще го измамат, това те са измамници, аз ги познавам. Ще се тести, ще мине. Няма да стане, слушайте какво ви казвам. Ще го вземат това и ще се заминат и ще вари. Чакай. Това не се бърка в гърло. Ако има нещо да не Първо да се види много В момента в хората Значи, вижте истинска Или помощ. се пробва, Вие в момента вижте колко това нещо се да ви гледат не ли е срам да си Ако има някакво име, която ми Ами, не е срам. Браво. Когато търкам Вие връщате по висшестоящата. Има ли нарушение? Има ли нарушение, за да дойдете вие и да спрете този автомобил? Какво е нарушението? Какво е нарушението? Какво му е нарушението? Вие, вашата частна фирма КАТ София, вашата частна фирма КАТ София, вие сте служител в тази фирма. Така, не е държавна фирма, ето там документите, вижте закона. Нека си свършат колегите работа, после търсете правата. Аз си мисля, че мога да пускам. Дай си ходите, едно което е сега, като дойде, беше положено. Не само това, бе, там може да има някаква химия, нещо. Знаете ли, че тестовете на COVID-19 са вкарани в България 2017 година? За първ път чух. Сте пострадал тест? COVID тестовете Теша по. са вкарани. Те не са ли същата част? Тестове. За какво ми говорите? Не съм ясно. Аз жадна. Тази не дам такива тест, не знам къде ще Знаете, че има че те по същия начин. Бъркат вътре Едно е да ти вземе ДНК, друго е да ти увреди с химията, която има там на този тампон. Колкото и да ви е странно, това го правим за наше общо добро на всички, на нас и на вас. Само може да не мога да не го разбирате, но ще го разберете така или иначе, макар и по-късно. Само изкажа да теста дали работи с Здравей, Майя! Ако можеш, обади се на 112 и кажи, че група полицаи в квартал Люлин е това. Квартал Люлин пред Била. Така. Направи съобщение за извършено престъпление, че полицаите нарушават свободите и правата на хора, човеци, мъже, кой както иска там да си самоопределя. Просто обади се на 112 и им кажи. И кажи, че са отнели моята свобода на свободно придвижване
Ето. Смъртимото лице. Огнян. Чакай, имам такова. Имам там 2 листа в тях. Имам 2 листа. Направо ли е нещо? Имам 2 листа. Един е от МВР-то писмото и другия е от закона това. Тя по 300 грама на минута ти Отпред има 2 листа, които ви ги показах. Ще ми ги дадете или ето там? Да. За тези двата. Да, благодаря. Защо не ми ги остави да ги... Как ще ми го става? Това ли копия? Копия, не копия. Нямаше повече. Абе, остави някъде всичко. Нищо няма да им остава. Нищо няма да им остава. Абе, ако ще да ги Те първат са... там някъде. Написат телефон? Да. Лайк, лайк. Завършите лайка. Добре, хайде. Да не ви спърго запред После разкарам кучета. Иска, Кажи. телефон твой ли? Да. Ще ти трябва ли? Студеро ми е и ми трябва Добре. концерта.